Центрирането пак и към близката града. Опасността е много, много сериозна. И опасността остава. Топката е за Симеон Славчев. Добри действия на Славчев. Димо Бакалов. Добър поглед и на Димо Бакалов. Франса с удара. В случая засада, каквато беше маркирана, реално нямаше. И така дуспата отсъдна. Ивайло Ненков посочва бялата точка. Ще има и жълт картон за Иван Арсов. А Локомотив получава златната възможност още на старта на матча. Димитър Митков стреля безпощаден. Локомотив София повежда на Септември 19 минути след началото. Локомотив нанася първия значим удар в този спор. Камен Хаджиев с центриране. Димитър Митков с глава. 2 на 0. За футболистите на Славко Матич. Много елегантно изпълнение на Димитър Митков. В един момент, в който топката определено дойде по-назад, отколкото на нападателя му се искаше. От друга страна, Славко Матич. Той би признал, че това е най-лошото полувреме за неговия отбор, а може да стане дори и по-лошо. И това се случва. 3 на 0 за Локомотив София. Насен Георгиев за това задържане. Преди всъщност Димитър Митков, който е с ключово подаване при тази голова атака. Значи или в действителност е било извършено нарушение срещу Асен Георгиев. И ето е ранната заявка от домакините. Ще го кажа по този начин, пък преценката оставям на всеки един от вас. Франса. Господ добре се измъкна Франса и Антонио Вутов с интересно подаване. Се почти безгрешни във фаза отбрана. Селсо Рапосо. Без колебания, с адски много сила. Слишком дълго задържа Вутов и все пак тества рефлекса на Шейтанов.